прекрасна френска песен. Оставаме сега на тема музика, обаче отиваме в Русия. Там само преди 2 дни ни очакваше звездата на руската култура, защо не и на българската, Филип Киркоров. Филип Киркоров ще изнесе големи концерти в България в края на месец юни и в началото на юли. Турнето му започва на 28-ми. Филип Киркоров даде ексклузивно интервю за предаването Неделя по 3, което сега ще видите. Той говори за децата си, за руско-украинския конфликт и за това какво ново ще представи в спектакъла Другой пред българската публика. Вижте поредната звездна среща на Неделя по 3. Филип, първо много ти благодаря, че се съгласи да дадеш това интервю за зрителите на Българската национална телевизия. Много ти благодаря. Имаш ли усещането колко те обичат хората в България? Първо искам да кажа, че много очаквам пак срещата с своите почитатели на моята историческа родина в родната ми България. Така голяма стана традиция последни почти, може би 10 години, дори повече, че веднъж на 2 години идвам с голямото турне, с голямото си шоу в родния си град във Варна, в Бургас, в София, в Пловдив. Тази година география малко ще бъде разширена, ще бъде Велико Търново и надявам се, че тези концерти ще се запомнят от всички, които ще дойдат на тях, защото аз особено присъствие имам и усещане, когато излизам в България да пея. Не знам, това е някакъв зов на кръвта, на моите роднини, на моите приятели, които имам много. И за целия си живот най-светлото, което имам в своите спомени, е свързано всичко с България, с Варна, с Черно море, с музика, с българска естрадна песен, с Тончо Русев, с дует Ритон, с Георги Христов, с възхищение на примадона на българската естрадна песен на Лили Иванова, на Йорданка Христова, изобщо на всички тези велики музиканти, като Стефан Димитров, Богдана Карадочева, Васил Найденов, на музика, която слушах с детството и израствах. И нямате представа дори какво усещам, когато излизам на сцената да пея. Така че с нетърпение очаквам тези срещи и новото ми шоу, това е една голяма постановка с много декор, с много измислени 3D декорации. Изобщо това е един голям спектакъл, който ще бъде изнесен в 4 града след няколко седмици. Да. Понеже спомена Тончо Русев, да ти кажа, че неговата дъщеря е наша колежка, работи в 6-то студио, където записваме в момента. Може ли да й кажеш нещо на Албена? Тя вероятно ще му предаде нещо лично от теб. С удоволствие, макар че преди няколко дена се чухме с Тончо Русев и много ми беше приятно да чуя от него поздравления на моя рожден ден. Така че се оговорихме, че обязателно ще се видим. По традиция той винаги ще седи с негово семейство и с Албена, естествено и с Лена, съпругата му, на най-почетните VIP места в зала номер 1 в София и с естествено Албена много поздрави пращам на цялото ви семейство и музика на Тончо Русев е най-великата българската естрадна музика. Преди 2 години беше за последно в България с шоуто Другой. Какво ще бъде различно този път? Много неща има различни, защото прогрес и технологията се движи напред и ние се движим с нея крак в крак. За 2 години доста отидоха напред много неща. Ще имаме 3D голография с велика руска актриса и певица Людмила Гурченкова. Аз сигурен съм, че в България има много почитатели на нейното изкуство. Тя почина преди няколко години, но благодарение на съвременна технология ще имаме голографична
с връзка с нея ще пеем една песен заедно от репертуара на Земфира. Много е популярна руска певица. Изобщо много изненади ще има в програмата. Нови костюми, нови постановки на танци, нови песни. Естествено ще бъдат песни на Тончо Русев. Естествено, това е една голяма традиция. Без песен на Тончо Русев не мога да завърша концерт. Чух, че в шоуто ще се въртиш в някаква метална центрофуга на 360 градуса, такава почти космическа. Не те ли е страх? Този живот вече от нищо не ми е страх. Само стана страх, не страх, ами да бъда разочарован от приятели, от предателство, от чистоплътни отношения, от клюки, от скандали, които измислят хората, за това, което говорят за мен, е това, което не съществува наистина и искат да направят реклама на моето име. Не мислих, дори не мога да си представя, че и в България ще ми постигне такъв рок. Но и България не е изключение. Но всички ги прощавам. Всички ги прощавам, защото колко по-голям ставам, толкова по-мъдър и толкова видях в живота и хубави неща, и лоши, че това ми направи много силен, много здрав и философски съм настроен към всички, които ми нападат, които искат нещо от мене. Дори отивам в храм и слагам свеща за техното здраве. И са живи и здрави. Какво да се прави? Така че от центрофугът в шоу, това е най-малко, от което се бои в този живот. А кой е другият Филип Киркоров? Кой е Филип Киркоров, който ние не познаваме? Когато остане сам, за какво си мисли Филип Киркоров? Какво прави, когато е сам, например? Ами за всичко, което си мислят всеки един... Исках да кажа самотен човек. Не съм самотен, защото сега съм в окръжение на детски смях на моите двама деца, на син и на моята дъщеря. И щастлив съм. Преди, може би, няколко години бях наистина така... Доста често се замислях, когато ставах сам, за смисъла, за какво съм тук. А сега разбирам за какво съм тук. Да дам красив и щастлив живот на моите деца. Това е най-главното за мен. И когато оставам сам, примерно на турне или някъде, когато извън дома си, мисля само за тях. А ще ги доведеш ли сега на турнето в България? Ами, аз много ги пазя от вниманието на преса, защото не искам от тази възраст те да бъдат изложени на това внимание на папараци, на камери. Те трябва да израснат нормални деца. По някой ден, естествено, ще дойде време, те ще разберат в какво семейство се родили и кой е баща им. Но за сега, когато са още малки и дори не навършили 3 години, искам да ги запазя от това излишно внимание. Така че, може би, ще им спестя това идване. А на какво ги учиш? Какви хора искаш да бъдат те, като пораснат? Добри хора. Трябва да бъдат добри хора. Каква е професия да ни изберат? Тя ще им професия, ще ги храни. Ще ги възпитавам така, че всеки момент, ако нещо се случи с мене, те трябва да знаят как да живеят. Така че в такъв стил ще ги възпитавам. Добър баща ли си? Достатъчно време ли им отделяш? Старая се да бъда добър. Няма друго. Как? Това е най-голямата награда в живота ми. Тези два ангела, които живеят и ми правят щастлив живот. Да те питам, какво мислиш за победителят или победителката, не знам как да го нарека, в Евровизия Кончита Вурст? Ами аз имам смешени чувства, защото тази година аз бях композитор на руската песен и Shine се казваше. За съжаление, България тази година не участваше в Евровизия. Не знам по какви причини нямаше България. Аз
това разбрах, когато дойдох в Копенхаген, да видя своите приятели. Но не можах да видя ни Драганов, никой. И така бях малко осамотен от българското присъствие тази година на Евровизия. Но като композитор бях щастлив, че моята песен от 37 страни, от 37 песни, зае 7-мо място. Доста проблематична политична атмосфера и отношение към Русия. Така че смятам, че това беше голяма победа да отидем и в финал и да стигнем в финал на 7-мо място с дует Сестри Толмачови. Ако помните детска Евровизия, те печелиха преди няколко години голямата награда, сега са израснали много красиви и изпълниха на конкурса моята песен. Но говорим и сега за голямата награда. Песента за мене беше номер 1 из целия конкурс, още от първото прослушване. Спорната и външност, не бях учуден много от тази външност, защото и в България има, и аз смятам, че този изпълнител беше първи в този театрален образ. Искаш да кажеш нещо за Азис, може би? Азис, точно така. Да. Азис, да. Той беше първа Кончита, между другото, и трябваше в такъв образ да отиде на Евровизия преди още много години. И тогава щеше да бъде голямата награда в България, сигурен съм. Но, който направи първия шаг към този експеримент, се оказа певец от Австрия и доста сполучлив експеримент, защото образа му направи впечатление из цяла Европа. Така и по-руски има такава поговорка: победители не судят. Не знам как да я преведа на български. Да, победителите не ги осъждат, не ги съдят. Това е. Да. И каквото и да не говорим за него, да го критикуваме или не, той е победител. Той взема голямата награда на най-големия музикален конкурс из цял свят. Така че само браво! И да се готвим до година да отидем в Австрия и може би пак Русия или България пък ще се върне на Евровизия. Готов съм да съдействам, да помагам на България, да напиша песен за български изпълнител, да продуцирам. Готов съм. Просто никой никога не се е обръщал към мене за помощ, но съм открит. Аз стоях и под украински флаг. Готвих и писах песен на Ани Лорак, тогава второ место. И на Белорусия Дмитрий Колдун беше също много сполучлива изява. И на Дима Билан първа награда. И сега пак Русия. И Гърция. И само България ми липсва в... Те сега ще те чуят и ще завалят предложения към тебе. Понеже сам спомена Украйна и Русия и политиката, имаш ли отношение към това напрежение, което е в момента между Русия и Украйна политическо? Изобщо не искам да говоря на тая тема, защото много ме боли. Моята кариера започна тогава, когато ние сме били една голяма държава. Без граници, без скандали, без войни. И да ми кажат преди 25 години, че такова нещо ще бъде в нашите отношения между Украйна, Русия и изобщо аз бих смятал, че това е един ужасен сън и по-скоро да се събудя от него. Но това не е сън, за съжаление. Това е... За съжаление се случи и много ме боли, защото толкова си имам приятели в Украйна, толкова имам зрители. Всяка година, по няколко път на година пътувах в Киев, в разни градове, и Донецк, и Днепропетровск. И сега това да наблюдавам по телевизия е много горчиво. Но аз се надея, че здравия смисъл на тези хора, от които зависи това нещо, ще победи тая война и всичко ще бъде наред. Дано да се надеем на това, но
Да се молим. И аз в храм се моля и за Украина също, и за всички тези хора, които загубиха сега своите деца, своите роднини. Това е една много, много тъжна тема и да ме разберете правилно, не искам сега да говоря за нея така просто в едно интервю. Тая тема на една книга, на един размисъл, на едно спешъл, така, а не да се говори така между другото. Това е доста сериозна тема. Да си говорим за музика. Какво е посланието, Филип, на този концерт ще бъде? Какво ще бъде посланието на това нещо? Да ви кажа, голям, най-важен меседж, с който излизам на сцената, хората да забравят за тези 3 часа, толкова е времето на това шоу, 3 часа, да се отхвърлят всички негативни мисли, да получат голямо удоволствие от визуализация на едно голямо шоу. Не случайно, че возиме през граница големи коли с декорации, с осветление, с звук, с музиканти, с балет, с костюми. Това нещо ще е толкова с хиляди километра. Естествено да има някакъв голям резултат. Така че, когато излизам, искам да видя щастливи хора. Радостни, да танцуват, да пеят с мене, да получат едно голямо удоволствие от едно голямо шоу, защото аз нямам право да ги разочаровам. От година на година те ми виждаха в различни проявления и от година на година трябва да ставам все по-интересен. Искам да ми кажеш с едно изречение, с една дума. Какво е България за теб? Любов. Живот. Щастие. Не мога с една дума. Много малко. Много малко ми даваш. Ти толкова в началото толкова говори с хубаво за България и се надявам, че тази любов и обич, която ти даваш, и българите за пореден път ще ти отвърнат със същото. Аз съм убедена в това. И аз се надявам. Това е една дума и цял живот. Да, цял живот, всички тези години. Без България не мога да се представя своя живот, своята музика, защото любовта към музика ми се роди в България. Защото моя баща е български естраден певец и от детството чувах само българска музика и съм щастлив, че български песни от Тончо Русев в изпълнение на големи звезди, като Васил Найденов, като пак Лили Иванова, дует Ритон, попаднаха в моето сърце и душа и намериха руски живот с руски текстове, станаха много любими и популярни в Русия и този мост между България и Русия, музикален мост, аз го построих и го строих цели 25 години, толкова ми отделя от моята първа стъпка на голямата сцена. Така че това е един символ, едно щастие, един златен орфей, който имам в своята колекция за пропаганда на българската естрадна песен. За мен е най-голямата награда от всички награди, които имам за този дълъг път в шоу-бизнеса. Така че мисля, че ви отговорих защо, как и какво изпитвам и какво е за мен България. Така очаквам с нетърпение среща с български зрители и до скоро виждане! До скоро! Много ти благодаря наистина за това интервю. Радвам се за твоите деца, че са добре и ти си добре. Внимавай с сина ти, Зодия Рак ще ти скъса нервите. Знам. Обаче аз съм телец, готов съм към всичко. Довиждане! Беше ми много приятно. Чао!